Вземи го микрофонът. One, two. Айде. Айде. Айде, вземи микрофонът. Да! Айде. Айде, брой. One. Брой на dos. Брой. Боря, да не можеш да обшикаме нека стоя. Това вие до как се следваш. Що правиш? Kako što napraviš ne zajebavaju? Ама не е ли да ще ти нищо? Dole je za internet. Симе ова коли. Jedini zašto zna gdje se traži. А има още батерии? Дома имат ваши гости. Как почему? Как се върви? Това мислям да да пауза. Това да да пауза.